Здравейте. Снимам. Здравейте, днес играем Munternet 3.4.9.1. Още е бета версия, но ще играя синглплеер, за да ви покажа един World. Да, но сега ще играя на него. Running Dev Test on Singleplayer. Това е бъдещето. Фак. Извинете. Просто понякога така ми крашва играта. Просто крашва понякога. Така. Добре. Защо не отговаря? Защо точно си как? Оправим се. Извинете за крашвите. Така, 50% кръв съм. Така. Да. Това е фермата все още. Като моето. Така, ферма. И няма вода, да. Така, няма ли вода някъде, бе? Така, добре. Сега трябва да плей в Steam. Така, тук ще покажа играта. Обаче... Видяхте това? Време слязох. Чекайте да го гледам за сега. Убих го! Поне един кил. Това къде го купиш? Да. Чукът на Тошо. Чукът на Тошо ще ми покажа. Тията усещат вече. Какво? Добре. Много хубаво си се опънал. Дай да легнем, така. Това са къщите. Чакай, голям захайте ми. Гориво ли виждам? Страхотно. Имам си два такива спални чувала. Се заселя върху някоя къща. Аз вече знам горе да къде се сил. Не, няма смисъл. Близко е. Трябва? Уау, пихлико. Трепахлико. Сега наградата е едно зомби. Така. Гранатите... Как са? Сравнително добре. Екют. Чай си убият ли? Така. Убихме го. Дори приятелчето му не усети. Къде е къщата? Село, маре. Фак. И това се слуши и на... човекът, който гледам. Фак, бе. Той не умира. С Богом живот. Много зомта. Къде са? Кажите, къде са?
че има. Как така ще се изгубя? Четири, пет, шест. Ще се фърлям, чакай. След малко ще спирам клипа, но първо ще избягаме. Бързо, доклада бързо. Казвате, че му преследват до тук. Така. Добре, това ще е за този клип. До скоро!